Здравейте, уважаеми зрители, на вас са слушатели на Радио Европа новините сега. Депутатите приеха промените в Закона за Черноморското крайбрежие. С част от новите текстове се въвежда забрана за поставяне на палатки, както и за преминаването на автомобили и паркирането им върху дюните. Президентът Румен Радев наложи вето върху тези промени. Това са фактите, които ще коментираме в студиото с нашия гост. По тези и по други актуални теми ще разговаряме с депутата от ВМРО в парламентарната група на Обединени патриоти, Милен Михов. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добре заваряли. Доцент Михов, с тези изменения, които предизвикаха, да кажем, и протести, защото трябва да сме обективни, според определенията на мнозинството се цели да се внесе най-общо ред в къмпингуването. Защо обаче тогава се стигна до тези протести? Аз лично не разбирам това. Първо трябва да кажем, че тези зелени в кавички протести звучат някакси нелогично. Техните аргументи бяха, че не това е проблема, а проблема е бетона по Черноморието. Но това не звучи сериозно. Ако има един проблем, то това не означава, че решаването на друг проблем не трябва да бъде обект на държавата и на законодателната власт. На следващо място така се разви тезата, че дивото къмпингуване, този израз сам по себе си говори какво се осъществява при подобно летуване или при подобно къмпингуване, е нещо в полза на хората и в полза на природата. Това е несъстоятелно от два гледни точки. Първо, от правна гледна точка. Става дума за държавна, общинска и частна собственост, земя, гори, а някои от тях са и защитени зони в Натура 2000. И по никакъв начин не можем да приемем, че някой има право диво да къмпингува, т.е. не е регламентирано, без регламент и разрешение на собственика да си вкарва автомобила, да разпъва палатка, да си разхожда кучето и така нататък и така нататък. От втора гледна точка, тези еколози би трябвало да им напомним някои думички, които те говореха, примерно когато се обсъждаше въпроса за трасето на магистрала Струма през Кресненското дефиле, по въпроса за втория лифт на Банско, където те ясно декларираха, че всяка намеса на човека, всяко влизане на човека в природата вече води до риск спрямо екосистемите. И тогава, ако пренесеме това разбиране крайно, разбира се, в неговата ортодоксалност към този проблем, ние ще трябва да кажем, че всяко такова къмпингуване, колкото и да са старателни, да приемем в най-крайния вариант, че всички хора ще поддържат чистота и т.н., но въпреки това, всяко такова влизане нарушава равновесието в екосистемите. Дори една палатка, ако бъде разпъната няколко седмици, тя унищожава тревата под себе си, и да не говорим за другите последици. Така че и от правна, и от екологична гледна точка съпротивата срещу тези разпоредби, които, искам да кажа, не забраняват, те регламентират условията, при които хората могат да къмпингуват извън онези зони за платени къмпинги, платено разполагане на кемпери и палатки. Как е решен въпросът в други страни, които имат подобна практика за къмпингуване? Ами, може би голямата част от вашите зрители и слушатели са пътували повече от мен и знаят много добре, че в Европа подобно диво къмпингуване е немислимо поради ред ограничения, които се прилагат с непоклатима сила на закона. Но аз трябва да кажа още нещо, че този тип къмпингуване създава сериозни проблеми на няколко общини, където трайно са се изградили такива плажове и такива зони на диво къмпингуване, защото общините се самонатоварват с поддържането, изчистването, изразходват големи средства за извозването на буклуците, които се натрупват неименуемо от лятото, през което стотици, а може би и хиляди в определени места, хора посещават тези къмпинги. Така че тези промени дават един регламент, общините да могат да създадат регламент, условия и зони, където да се запази възможността на гражданите да, разбира се, да почиват по този начин. Добре, но
тогава, след тези доводи, които вие казахте, държавният глава наложи вето след приемането на промените. И аз ще цитирам част от неговите мотиви. Не са определени условията за ползване и престой в тези места, т.е. няма ги стандартите и нормативите, които са изрично предвидени в Конституцията гаранция за осъществяването на основно право на чиста околна среда. Каквото и да значи това. И аз така бих казал, каквото и да значи това. Аз мисля, че тези регламенти трябва да бъдат уредени в правилниците на общините. Всяка община, която стопанисва собствените си терени, собствеността си, ще уреди и ще направи подобни регламенти. И в тази посока този аргумент, че ние не можем, не сме забили в закона едно задължение за всички общини, за всички части на страната, защото това касае Черноморието и имаме различни общини, където спецификата на Черноморския бряг, на плажовете, на изградената инфраструктура се различава в голяма степен. Едно е Южното Черноморие, съвсем други са, мисля, и условията и инфраструктурата в някои райони на Северното Черноморие. Така че тези аргументи на президента са в прерогативите на общините, които мислят, че най-добре ще се справят с тази задача. Ще продолеете ли ветото на президента? Има ли такива нагласи и изобщо какво се дискутирате с вашите колеги? Аз съм убеден, че ще го преодолеем, защото това вето като че ли е така едно отстъпление от президента пред уличния натиск на зелените, който все още един път казвам, той не беше толкова значим уличен натиск, и на второ място аргументите зад този натиск се разминават с прокламираните идеи на зелените за защита на околната среда. Добре, последващата тема, която е също така актуална, ВМРО предлага промени в закона за личните документи чрез издаването на така наречената карта Българин. Да ни кажете нещо повече, какво ще представлява тази карта? Това ще бъде нов документ за самоличност, който ще се издава на чуждестранни граждани от български произход. Той ще се издава въз основа на доказан български произход и ще дава правото за постоянно пребиваване в България с всички права на български граждани, свързани с достъп до трудовия пазар, достъп до обучение, образование и здравеопазване. Накратко казано, обект на тази карта ще бъдат онези българи, които по стечение на обстоятелствата и волята на историята са останали зад нашите граници на съвременна България. Това са българите от западните покрайнини, Македония, Албания, Молдова, Украина, с доказан български произход, които по съкратена процедура ще подобиват тази карта и тя ще им даде възможност да бъдат в своята родина, да се обучават, да работят в България. Тази карта, много е важно да подчертая, няма да им дава възможност да пътуват в Европа, като това право дава българския паспорт и българското гражданство. Както се случваше с нашите сънародници от Македония, които взимаха паспорта и изобщо не прибиваха в страната. В Македония е малко по-специфичен, защото по-голямата част, да не кажа преобладаващата част от гражданите на Македония, които получиха гражданство, не дойдоха да живеят в България, но ни и напуснаха своята република и преобладаващата част си живеят и работят по собствените им си места. И тук е вече друга тема, защо те искаха българско гражданство да и защо продължават да искат българско гражданство. Да могат да пътуват свободно в Европа, предполагам. На Македония, Северна Македония има безвизов режим с Европейския съюз и това не е главният мотив. Те изкажа накратко тезата си. Това говори, че тези граждани на Северна Македония искат да бъдат български граждани, гордеят се да бъдат български граждани и същевременно са лоялни на граждани на своята държава. Кой ще установява и как ще се установява най-вече произхода на българския произход на тези наши граждани? Съгласно сега действащото законодателство, има такава процедура за установяване на български произход. Тя няма да бъде по-различна за тези при издаването на тази българска карта. Така че това е една идея, която доста отдавна се обсъжда. Такива
процедури за придобиване на карта за трайно пребиваване, има и в други европейски държави. И когато говорим за демографски проблеми и за проблеми, свързани с недостига на работна ръка, това мисля, че ще бъде един успешен вариант по една кратка процедура. Нашите сънародници от тези райони, които описахме, да могат да получат такава възможност да дойдат в България, да работят и трайно да се устройват и осядат в България, създавайки семейство, създавайки потомство. Трябва да ви задам и въпроса, ще се ускори ли тогава процеса по издаване на българско гражданство? След като получиш карта, да кажем, след време вече ставаш пълноправен български гражданин с паспорт и лична карта. Това е предвидено като възможност, ако си получил такава българска карта, след време да получиш и българско гражданство, но това не е пряка зависимост и не е пряка обословеност. Тук по-важното е възможността по-лесно нашите сънародници да получат достъп до българския трудов пазар и до българската образователна система, за да могат младите хора, трябва да кажем, че в големи региони на Молдова, Украина, Македония, в Албания и отчасти в западните покрайнини, традиционните български общности живеят в по-трудни условия, с по-ниски доходи, с доста проблеми и гледат на България като на една европейска държава, на една държава, която превъзхожда по стандарт тяхното битие. И това е тяхно желание и стремеж, особено на младото поколение, да дойдат в България и да се реализират тук. Тази наша идея е отговор на такова желание и мисля, че това съвпада и с интересите на страната ни. Другото, което може би много хора ще си помислят и аз трябва да ви попитам, има ли пряка връзка тази карта Българин с пресичане на корупцията, с която се свързва издаването на документи за българска самоличност? Аз мисля, че облекчаването на процедурите в всички дейности, облекчаването на бюрократщината в всякакво направление, включително и в отношенията с нашите сънародници зад граница, е главният инструмент за намаляването на корупцията. Когато паднат тежките процедури, свързани с набавяне на много документи, много подписи, много бюрократчета, наминаване през едно, второ, трето бюро или гише, където всеки чиновник може да ти постави неопределими и непреодолими условия да преминеш, е механизъм за намаляване на корупцията. И аз мисля, че един облекчен, опростен и прозрачен процес на придобиване на такава карта ще бъде главният инструмент за преодоляване на корупция, защото когато имаш един ясен, прозрачен и облекчен процес да придобиеш определени права, никой няма да отива да става жертва на изнудване и искане на подкуп. Къде ще се издават тези документи? Кратък отговор на тези въпроси. Те ще се издават така, както се издават и останалите документи за самоличност от МВР. Добре. Третата актуална тема, която в момента като че ли зацикли и леко омръзна на аудиторията, е въпросът за партийните субсидии. Вчера имаше коалиционен съвет между ГЕРБ и Обединените патриоти. Излязоха лидерите на партиите, казаха своите становища, но се разбра, че няма единомислие. Какво ще гласува ВМРО, ако ГЕРБ продължава да устоява позицията си един лев за един глас? Правилно казахте, ако продължи да се отстоява тази формула един лев за един глас и ако стигнем единствено и само до този вариант, ние имаме предложение, което сме го внесли в Народното събрание, което е в унисон с това, което говорим. При такова обстоятелство ние предлагаме едно допълнително и мисля по-справедливо финансиране на парламентарно представените партии. Ще кажа защо това наше предложение е такова. Най-общо казваме, ако се приеме
да се говори за един лев на един глас, то ние ще предложим всички парламентарно представени партии и коалиции да получават субсидия от 1 милион и половина на година. Защо предлагаме така? И отделно така? Това, което са получили като резултат от гласовете. Два стълба на финансиране на политическите партии. Защо го предлагаме това нещо? Защото ние смятаме, че финансирането на политическите партии трябва да отговаря на няколко принципа. Първо, да го кажем на разумност или достатъчност. Тоест, да се осигуряват толкова средства на партиите, които им са достатъчни да осъществяват своята партийна дейност, а не да трупат пари в банките и да получават лихви, нещо, по което обществото е категорично. Второ, трябва да бъде прозрачно това финансиране, а не като ДПС, които предлагат да узакониме финансирането на партиите чрез дарение и да така да хвърлиме партиите в ролята на клиенти на корпоративни, фирмени и икономически интереси, вътрешни или външни. Това означава ли, че вие сте за запазване на забравата на дарения от юридически лица? Разбира се, тези дарения винаги са обвързани с определени условия и така наречения американски модел е точно такъв, само че там съществува едно общество, което дори съмнението, че едно дарение е направено от фирма или лице с накърнена репутация, слага край на този, който го е получил, на неговата политическа кариера. И третото, което бихме искали да кажем, е едно справедливо финансиране, което трябва да даде възможност на всички политически партии, представени в парламента, да имат равни възможности за осъществяване на своята политическа дейност. И затова ние предлагаме този втори стълб на финансирането, всички парламентарно представени партии и коалиции да получават една определена сума, равна по своята същност, по своя размер. Защо 1 милион и половина? Защото едни приблизителни разчети дават така, ни водят към тази цифра, че за нормалното функциониране на национална партия, която има структури в територията на цялата страна, и което изисква поддържане на офиси, поддържане на определен технически, експертен персонал и служители, чисто организационни служители, са необходими такава сума в рамките на една година, около милион, милион и половина. И затова ние предлагаме тази сума да гарантира спокойното функциониране на партиите в този аспект. Така че ние сме отворени за диалог. Между другото, стигайки до това предложение, ние бяхме разработили три варианта на финансиране на политическите партии. И въпросът е отворен. Готови сме на дебат, говорили сме на разговори. Стига да бъдат постигната формула, в която съвпада с тези основни принципи. Прозрачност, достатъчност и равнопоставеност. И последен въпрос. Ще има ли единна позиция на Обединените патриоти по този въпрос? Аз мисля, че ще се стигне в края на краищата до такова. Доколкото знам, очаква се даже в близките дни, може би и утре, ако не се лъжа, да се водят такива разговори и преговори. Въпросът е не да наложим едно или друго решение, но да се постигне разумно решение, което обществото да приеме. Благодаря за този разговор. Депутатът от ВМРО от парламентарната група на Обединените патриоти, доцент Милен Михов, гост в първата част на темите.